Освен, че във всяка своя реч в Римския сенат е настоявал за разрушаването на Картаген, Марк Порций Катон Стари, живял между 234 и 149 година преди Христа, е имал и задълбочени познания в агробизнеса, както бихме казали днес. Година преди да почине, той издава своя труд за селското стопанство, в който описва не само най-различни растения и култури, но и дава съвети за тяхното ползване. Там срещаме и понятието армурация рустикана, с което Катон нарича един корен, много популярен по негово време, най-вече заради люптивия си вкус и остър аромат. Индия, макар и вече позната като дестинация за военни походи, спомнете си само Александър Велики, все още е била тъмна и далечна, та тамошните подправки рядко намирали път към Рим и Европа. Затова и коренът бил едва ли не единствената подправка, ползвана от матроните във вечния град, с цел да придадат малко по-интересна нотка на своите гозби. Днес познаваме този корен под названието хрян. Погледнем ли етимологията, ще видим, че хрян и корен имат общ произход, стигнал и до немскоязична Австрия, както и Южна Германия, където думата е крен. Според кулинарните историци, коренът на корена е в Източна Европа, затова и във всички славянски езици думата почти е една и съща. Французите с тяхното рефор просто са превели славянската дума, която на езика на Расин е Расин, съкратили са я до сричката ре и са добавили думичката фор за силен. Англичаните пък, които са си бамбашка от край време, са нарекли хряна horseradish, т.е. конска репичка. Като конят също обозначава нещо силно. Както казахме, първите писмени сведения за храна са от средата на 2 век преди новата ера, а първите изображения са стенописи от Помпей, за които се смята, че са нарисувани малко преди градът да бъде засипан от вулканичната лава през 79-та година. В късната античност търговията с далечния изток вече е по-развита, като едни от най-ценните стоки са куприната и подправките, сред които изпъква черния пипер. С западането на Западната Римска империя през 5 век, Централна Европа до голяма степен се откъсва от този стокообмен и пиперът става по-скъп и от златото. Затова обикновените хора се връщат към познатото от векове средство за подлютяване на ястията – хряна. В епохата на големите географски открития, едни от най-горещите привърженици на корена са били мореплавателите, които го ценели заради високото съдържание на витамини и противовъзпалителните му действия. В дивата си форма хрянът се среща най-вече близо до влажни зони – поливади, край реки и езера. Днес коренът се култивира в много централноевропейски държави, като особено големи площи той заема в Австрия и в южните региони на Германия. Далеч по-рядко се среща в Испания и Франция, където и не се ползва особено. Прибирането на реколтата започва през есента, когато надземните листа са поисъхнали. Беритбата може да продължи чак до пролета, тъй като в земята коренът издържа и на зимни условия. При отглеждане на големи площи за прибирането се използват машини, подобни на тези за картофите. Те позволяват изваждането и на страничните разклонения на главния корен, които също се преработват индустриално. Обикновено средният добив от хектара около 20 тона, но това зависи много от торенето и метеорологичните условия. Има много начини за употреба на хряна в кухнята. Когато е цял, коренът не излъчва миризма, но нарежем ли го, до сетивата ни достига остър аромат, каращ ни да се просълзим, може и от умиление, предвкусвайки към какви вкусноти ще бъде добавен. У нас най-често се ползва настърган, за да овкуси ястия с месо. Малко по-назапад познават обаче много други приложения. Настърган и с малко оцет, като съставка за сосове към риба, забъркан с майонеза, която отнема от лютивината и позволява консумация с кремвирши или варена шунка. Много популярна е и комбинацията с извара или свежо сирене, намазана върху филийка хляб. Хрян често се добавя към горчица, а в Бавария и Австрия го забъркват с ябълки и го поднасят като гарнитура към телешко варено. На 100 грама хрянът съдържа близо 180 мг витамин С, както и големи дози от витамините B1, B2 и B6. Освен това в него има калий, калций, магнезий, желязо и фосфор. Всичко това го прави изключително полезен, особено за засилване на имунитета и като профилактика срещу настинка. Освен това той стимулира кръвообращението, помага при кашлица и главобол.
приложен външно като компрес, хранът намалява сърбежа от обождани от насекоми и облегчава болките от ревматизъм и подагра. Не напразно Катон Стария е бил горещ привърженик на този невзрачен корен. Така че нищо не ни пречи и днес да бъдем като древните римляни, без непременно да искаме Картаген да бъде разрушен. За стрък хрян винаги се намира приложение, а телешкото варено без него е направо немислимо. Добър апетит!